И видиш нещо неоправено. Ще да помалко, тук, там, тук. И не сядаш. Времето ми... Коловете направите, оградите направите, таковата какво? Да прекопа градините. Какво друго има да се? И това, и няма вече. И това, и няма вече. И това, и то се не свърши. И то се си има. Аз си го още не свършил едното и си мислиш за следващото. Като съм будна и ляжа, си мисля какво може да направя. Да не е с пари и с каквото си има нещо. Да не е с пари ми да го пригодиш. С работа, с нещо да го подобра, да го направя, да го такова. И за напред си идам още. Без да излизаме, после ела да видите. И си направиш план и не сядаш, не почиваш. Така. Гърмадата, плочките, дето бе тъде до доваря. Си ги пренесла. Всичко съм турила време. Ти си отдолу на мрежата, да не преминават кокошките. Да не минават кокошките и да не лоти езема по мрежата. Мрежата се ме дигнала с 10 сантима. Те опинават, чичат и баща ти опина и не цанка помагай ме. Как е дига цялата? Трябва да отвинтиш от всеки кол? Така. От ръжата. От всичките дупки да отвратиш, да идеш на другото място да дигнеш? Имам си инструменти, съм си събрала. Лека по лека, 10 сантима. Тя отдолу потъна да вземат. Особено по тук, нали, като разрева. Така. Ама, рекой, айде до таме и да спирам. Тук, дето се го гледам. А тревица тук е. Да, зелено така. И оградка убава. То трябва да изкопаеш. Да изкопаеш такова, да влезат плочките и да туриш и земята. Колкото трябва. Наред да ги, дето ще е плочката острото. А тук, понеже отвъде останало по-ниско, а по-отсам по-височко вече. Да, а то ги държиш земята, те леко такова ги там отдолу съм сложила по едно дървено такова дълго от изрезките, дето от капаците, да задържа и да не лади, и да не потъват много плочки. Да не отиват надолу. Така. И тези малинки, колкото са тук, и останале, и тях ще ги махна долу, ще е малинарника толкова. Да. Ти си имаш задачи за още... Само тревичка и оградата. И оградата. И тук има 4 малки чемширчета, които не са добре така. Тук има големи чемшири и малки чемшири. Той Ристо си взема и аз разнаса и надолу. Натам, ама са останали 4 отгоре над пътечката. Над тези ще ги махна. И къде ще ги сложиш? Как да измислила да ще ги сложиш? Първо си мисли, тук. Ама не близо до мрежата да се врастват и да затулват оградата. Ама не, тук трябва да затулват. Аз тая ограда искам да я плътна, тук да се не вижда отринкени. И видях, че има едно такова, като изкуствено зелено се промъква. Нека да се гледам, нека да е убаво. Ама не, че то ще си е пак хубаво. Чак и днините плочки седат там и тя, понеже рекои наличе не пречат, там ще въпросът е да не вижда тя какво. Нека ги мога ползотвори. Въпросът е да не се вижда към това. Тя отгоре може да си направи пред къщата, да се гледат, деца чемширите. Може, ама тя... Кой всеки си прави? Силата. И друго. Прави план като тебе. И там си към оградата на това си направил. От вътрешната страна. Отвътре е тел, отвънка връзано, между всяка плочка почти не е да има пропуснато. Добре, ти там нали беше сложили едни дереци бяха по-рано или нещо. Тие си стоят, тие са отвън. Тие са отвън. Но от вътрешната страна беше само мрежата. Да. Те е така на повечето хора. Или някой е цементират, ама не толкова. Кой ще арчи от сега пари да прави цементи? Това ще е. Ясно. И друго. И долната градина, дето коловете гради, от ъгъла, така. И не е с плочките си. И не е с плочки. Цялото село разбра Куна какво прави. Ти си направила образцов двор. Ма то наистина... Не свършиха ли плочките? Техничката
От целият тротуар. Една плоча е 10 кила. Няма 10. Няма 10. Иди премери. Аз също меря една много е тежка. Ма с количката. С количката да буташ цялото нещо. И по-малко. Днес малко, утре малко. Ти си имала работа за всеки ден. За всеки ден. Но колкото може, почивава, като се измора, почивам. Това си го правила 2 седмици си го правила. По Коледа баш слънце и баш зимата си го правила. Зимата ми Коледа. След като и 2 марта плочките съм правил. Той видя. Тогава беше пререден само. Той ми снима сигурно. Той ти снима, да. Ма той го носи по-напред и по двора и викам, той снима. Ма толкова е хубав филм, ние го гледахме и Полета. Така ли? Така. И всичките знаят сега.